Здравейте, аз съм Шарух и с мен е Баун Пъй, както виждате днес играме Golf with Friends и отново естествено пак ще го бием. Сега ще видим. Нивото е Forest, така че да видим пичове. Освен това не забравяйте, че ако искате да гледате от неговата гледна точка, просто може да отидете в описанието и да намерите линка към неговия клип. Така. Опа, от втория път. Пойдете. Уф. Ретардизъм. Ето третия, добре? Вече те бия, вече те бия! Чакай, не се знае. Така. Оу. Оо! От първия път! И аз от първия път. Фак! Добре, тук сме равни. Вау. Опа, има сега. Дупка обаче, сега дупката ли трябва да целим или какво? И аз не знам, не виждам флагчето. Не, трябва да целим дупката, не трябва. Добре, на теб сега, там ти е по-гадно. Леле, човек! Направи го! Направи го! Ха-ха-ха! Какъв тока сме да е? Също с това, ако оцениш дупката е по-лесно било. Добре, вече те водя с две точки. Ама си задобрял, бе, не си толкова голям ретард. Сега тук вече ръка свет. Аз минах! И го направих от първи опит. Яс! Аз стига, бе. Няма да си единствен. Сори, мотори, така. Ей, пак. Мале, ей, за малко от първи опит. За малко. Айде от втори опит. И аз съм така. Добре, днес, пичове, играта е по-напрегната. Все пак, вече сме схванали играта малко и... Добре, тук има скокче. Оу. Сериозно ли аз паднах, бе? И аз така за втори път това. Добре, аз го направих. Леле, щях да го направя втори опит, обаче не успя. О, аз го направих. Пак йо. И третия, нали? О, ес, ес. Пак, бе. Пак. Айде. Добре, една точка разлика. Леле, как подцених тъпата ситуация. Аз се впускам. О, направих го от първи опит. Аз се задминах този път. Не. От първи опит го направих, аз минах през онова острото. Една точка разлика. Да, видях, че мина през острото. А сега де? А сега? Ужас. Не. Откъде да минаме? Ох, добре! Айде! Не! Аз паднах! Ооо, така те бих! Така те бих! На това много сипи, фиолът. Сипи! Колко пета? О, добре, вече сме равни. Чакай, аз не съм задържал това. А така, тук те бих. Добре! Пъдни бе! Тук си изложих. Три точки разлика, добре. Все пак има още доста нива. Оп! Когато има две дупки. Защо? А, то добре. О, аз го направих от първия път! Fuck you! Какъв тока сме, бе? А what сега? What the fuck? Не! Мен ще ме върне от самото начало! Мен пак не. Пак. Добре. Не! Не! Ииии, по дяволите. Аз го направих. Айде. Опа! Аз го направих четвъртия, но все пак, пак съм напрегнат. Да. Това беше напрегнато, добре. Аз да. Както така се прави. Оп. Ей, това и двамата го правим от втория. Айде! Добре. Сме равни. Битката е ужесточена и...
Нивата свършват, което не ме кефи. А сега? Оу. Е, сега гледаш. Ау! Ужас. И по дяволите. Не! Оф, е бати, дебила съм. А! What the fuck? Да, целта е да се прехвърлим. Как бе? Как ли се прехвърлим бе, откъде? Ми той има скопче. Оф, ма фака, да. Добре, аз съм на пети опит, ти не знам на кой си. На кой си бе? На пети. Фак. Нямам думи просто. Аз го направих от седмия. Добре, ти си на седми. Е, добре бихте. Това беше някакво кофти такова, беше твърде лесно уша, ама го подценихме. Вече с 4 ме водиш. Стига бе, пак ли ще падам бе? Как бе, това е много малко нива бе? А сега? На кой път ще минем? Аз рискувам! Леле! Оу! Добре, втория път. Я сега. Защо малко бе? Същото. Толкова колкото и преди. 18 нива. Опа, сега. Сега по... Къде падна ли бе? Не, не съм, все още съм тука. Оооо! Like a pro! Тука минах на косъм! Е, аз не можах да мина. Аз сега се питам директно да го вкарам. Айде, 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 още е, опа! На косъм. Игъл! А така. От кой какво направи? От трети. Бихте. Е, аз от четвърти. Тука ми върза, защото можех да падна извън картата. А сега? What the fuck, аз не виждам, няма ли скопче? Трябва мишината да ценим. Не, паднах! Аз се прецаках. Така са изгорях тая игра. Да, но? Ще го направя с много опити са. Опа, аз коминах. Кой опит си? Чакай ти сега на кой опит си? Четвърти. Оп, дай назад, а така. Сега да не опадеш в другата дупка. Ааа, внимавай, че тук има дупки, само да ти кажа. Знам, аз кога направих. Направи ли го? Ефа да, нали ти казах. Оп, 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 оп. Не! Айде! Кой опит го направи, бе? От третия опит. Не знам, от трети или четвърти или не знам. Добре, пак съм пред теб. С две точки. Пичо, това беше много напрегната. О-оу. Опа. Ма фака. Тука това е рис губи, рис пече. О-о-о-о. Хоп, хоп, не! Фак! Фак! Аз можех да го направя от първия път. Дай, дай, моля ти се! Добре, аз го направих от третия. А, той се заклещи. Стига, де! Оф, кум. Еми, добре, горе-долу. Аз можех да го направя от първия път, човек. А това там е преградата, нали виждаш къде се мести. What the fuck? Мале, щях да го направя от първия път! Това ме кара на секаде. Не бе! Не! Това е много кофти. Не! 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 Защо? Айде, аз го направих. От кой опит? Не видях. От пети. Добре, аз съм на пети опит в момента. Айде, айде, айде. Не! Не! Не спирай! Не спирай! Не! Фак! От чести, не! Ти ме бориш, а сега трябва да фейлнеш някъде. Леле, това е последното ниво! Да, уау, какво е това, бе? Давай, защо не даваш? Ето де! Оп! Стига, бе, се на мен ли ще се случи това, бе? Направи ли го, бе? Чакай, чакай, чакай! Ще ме прегазат! Ще ме прегазат! Добре, не ме прегазиха. Аз съм на трети опит. Опа! Четири! Бихте. Знам. Бау! Ужас, ужас. Fail of the week! Е сета, дори да бях го направил. Yes, пичове!
Ааа, гринскрина пак леко е бъгнал там, но няма значение. Е, добре, този път малко по-добре се представих. Да, този път беше доста по-добре и от двамата, така че пичове, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да го лайкнете, да оставите един коментар и да се абонирате за нашия канал и за да ви сте всеки ден. Освен това не забравяйте, че ако искате да гледате от гледната точка на Баба Пъя, линк ще има в описанието и бай-бай!